Какво знаеш за ония букви? Знам, че са забранени. Чернорезец храбър, къде е? За какво се страхуваш? Че гласът ми ще ме издаде утре. Как да вярвам на договор с човек, който не може дори да го прочете? Българите са изшади. Питам, кой си? Баян ще се върне за мен. Нищо не казваш за Мария. Пакостница ми се струва.